Някой иска ли с Стичо да поздрави? Хайде, майко, ти да поздравиш с Стичо. Дай да отворим. Стичо, знаете ли? Аз не. Добре, хайде пак песен, нали така? Добре. Ало, слънчето, хубавия глас, да изгрее наистина. Я се смеем аз с Люби сега. Да ви гледайте. Ти мазнание машина. Там отзад. Да тя ще почи.